говоря. А, ето виж, ете като събирам сега, ете, ете. Е, кога ще пълни масата си, щака, че ще вземам пали? Кога, кога? А, кажа сега. Не може, нали? Трябва ете да я следа, да я гледам, ете, искаш ти. Е, кога ще стане? Ти вземаш един чувал пари? Аз ще взема 50 стотинки. Е, кой ще стане с 100? Сега кажа, кой ще печели? Аз, нали ти казвам, часовника сгуби. И гащите сгуби. Кой знае кой го намери там сега? Гащите къде ги сгуби? Абе, плата от топката дойда насам, му сгуби. Ама най-късно аз дойда, най-назад аз беше. Вие сте млади, бързо идвате, пристигнате. Аз не може нето ред да взема то нищо. Аз съм и стара баба, никой не му приема. А па когато бях на млади, всичките идвате тогава при мене, нали?